Лъчо вече е на линия. Събра смелост. Да го видим дали ще се оправи. Тук е много смел. Още в самото начало. Оп, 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 оп. Заора, заора, заора. Не заходи добре. Не заходи добре. Не заходи добре, бате. Пробвай малко назад. Тя гумата ти, виж, че е потънала. Гумата ти е много потънала. Пробвай назад, малко бавно. Айде, може би вече ще стане напред. Чакай, че аз гледам тебе, не мога да видя какво става. Гледам тебе и не виждам какво става. Давай! Трябва да поринеш предната гума. Или я преместиш цялото АТВ. Да дойда. Това не трябва да е заснемано, но както и да е. На ръка местене. Но има и пропуск. Ето го даде, вече се засилва. И баира надолу. Газ! Мина не е страшно. Браво, браво. Майсторче! Не заходи правилно, там ще закъса. Не, справи се. Браво. Браво! Майсторче! Видя ли, че не е опасно? Не е опасно.